Здравейте, приятели! Аз съм Любо, а вие гледате едно по-различно видео в моя канал, което, както виждате, се казва Channel Update. За първ път правя такова нещо и съм доста развълнуван. Виждате и до мен една табличка, за нея ще говорим след малко, но честитя 15 юни на всички ученици. Знаете, че някои днес завършват, други са вече на село, които са по-малки, някои пък ще учат още 2 седмици, но в момента е средата на завършванията, така че честит празник, избутахме я и тази година, сега имаме лято, през което ще можем да се забавляваме. Лятото е точно времето, в което аз започнах да правя клипове и нека сега първо обаче да ви разкажа малко за тази таблица. Тук са изнесени някои главни неща, за които ще говорим в това видео. Те не са много, имам да ви обясня някоя добра новина, но имам и една малко по-лоша. Все пак, нека започнем с добрата. Както виждате, имаме доста неща и това са Clash Royale, Fortnite и Friday клип. Това пише. Започваме отдолу нагоре и първо виждаме Friday клип. Това са всички тези видеа, дори и ето това, което гледате в момента, които са класации, топ листове и така нататък. Та аз ще продължа да ги правя цяло лято, понеже вие много ги харесвате, пък и на мен са ми едни от любимите, заради това може да очаквате всеки петък ново видео. Инцидентно, другата седмица няма да има такова, понеже аз ще пътувам, но за нататък да знаете, че може точно в последния ден от седмицата да очаквате такова ново видео. Продължаваме нагоре към таблицата и виждате моите гейминг клипове. Това са на Clash Royale и на Fortnite. Разбира се, има още едно нещо, но ще споделим за него точно след мъничко. Започваме първо с Clash Royale. Може би повечето от вас мислят, че тази игра е умряла, че не става, но според мен в момента хората доста биха се радвали да видят клипове на нея, заради това аз продължавам всяка седмица да правя ново видео на Clash Royale. Очаквайте още утре в събота ново видео. Нямаме определен ден за него, заради това виждате този палец нагоре, който между другото вие задължително ударете в момента на клипа. Няма определен ден за Clash Royale, но ще бъде някъде между понеделник и петък. Горе в дясно може да видите и последното такова видео за тази игра. И ни остана в списъка само Fortnite. Знаете, имаме една поредица, вие в коментарите много ми предлагахте да играя тази игра. Заради това аз направих и серията с Fortnite всяка неделя. Качвам клипове на тази игра с различните модове или пък с тези, които са стандартните, но може да очаквате и тази седмица също такова видео. Това ще бъде и всичко от таблицата. Виждате, това са нормалните неща, които вие вече знаехте. Всички поредици продължават и даже може да добавяме още. Знаете, имаме един плейлист Other Games, ще го развиваме през лятото, така че не забравяйте да ме следите. Сега е време да ви обясня обаче и за другото нещо. Казах ви, че имаме и добри, и лоши новини. Лятото ще бъде много успешно за моя канал, както вече разбрахте, много видеа и нови поредици. Но, когато започнем учебната година, ще се случи нещо важно за мен, заради което ще трябва аз се концентрирам доста повече над уроците, а не над моето любимо YouTube хобби. Заради това е възможно да има не 3 както през повечето време, а може би само 1 или 2 клипа на седмица, като те няма да бъдат от тези петъчните, например, за които трябва наистина доста време и доста ровене, а ще бъдат може би само на игри, но причината е, както ви казах вече, има нещо важно, трябва да съм концентриран, но после, като дойде новото лято, отново ще продължим с всичко, което се случва. Разбира се, аз няма да спирам да правя видеа, това не е вярно, но ще бъдат малко намалени. Надявам се да ме разбирате, подкрепяйте ме, давайте лайкове, не забравяйте с приятели, споделяте моите клипове, за да ми помагате. Благодаря ви, че изгледахте и това малко по-различно видео, надявам се то да ви е харесало. В описанието вижте и линкове за социалните ми медии, тагвайте ме и така нататък. Също коментирайте и какви други игри искате да пробваме за новата ни поредица с новите други игри. Благодаря ви наистина, че гледахте, ако искате още такива клипове, се абонирайте, като пуснете и камбанката, за да не ги изпускате. Сега вече ви оставям с пожелания за хубав ден, честито свършване на училището и разбира се, до нови срещи!